добре дошли. Днес е 1 декември и всъщност очаквам след малко родителите на Майкъл да се появят. И това са те. Родителите на Майкъл идват с Елха! По традиция, през последните няколко години родителите на Майкъл ми подаряват елхичка за рождения ден. В този случай дойдоха по-рано, още на първи. Рождения ми ден е на 4 декември, така че можех да и се порадвам още от началото на декември. Това за мен винаги е много вълнуващ момент и това, че сме заедно всички, го прави още по-прекрасно. Много обичам да украсявам елхата. Украсата на елхата няма определен стил. Честно казано, харесвам елхи, които са цветни, блестящи. Обожавам естествени елхи. Обожавам аромата на елхата, вида. Така че ме прави изключително щастлива да си имаме елхичка от дома, много е уютно и е наша така традиция като семейство, която се вълнувам, че създаваме заедно. Ако пък сте обърнали внимание на подаръците под елхата, те всъщност всичките са за вас. Имам 10 подаръка, които вече съм опаковала и съм надписала с номера от 1 до 10 и ще бъдат изненада. Все още обаче не съм решила как точно да ги раздам, къде, на коя платформа, тук или в Instagram и как всъщност да организирам нещата така, че те да стигнат до вас. Така че предполагам, че в следващото видео ще ви разкажа повече за всички тези награди. Друга традиция, типична за Дания, през целия месец декември е тази свещ, която виждате, че има числата от 1 до 24 и принципно се пали всеки ден през декември от 1 до 24, когато тук в Дания празнуват Коледа. И тази година единствената друга декорация за дома, която направих, е ето тази. Купих този керамичен поднос и тази година реших да направя декорацията малко по-различна от миналогодишната. Все още ползвам същите шишарки от миналата година, но тази година реших да включа малко по-различни видове клонки, зеленина. Различното е, че включих мъх. Много ми харесва този натурален еко-вид на украсата с мъх, с клонки, с шишарки. Изглежда много-много красиво, просто носи свежества в дома и ние лично имаме такава голяма маса тук в трапезарията, така че такъв тип декорация подхожда много добре в средата на масата. Но разбира се, можете да я промените в зависимост от това колко място имате у дома, за къде е предназначена декорацията. Но да, това ще бъде у дома тази година. Интересно ми е да разбера вие как сте декорирали вашия дом, така че оставете коментар. It's late December and I'm counting in sleep. Wanna wrap you up good, don't care for presents or treats. I'll throw a party but it's only for two. We can jingle bell rock, I got the measure of you. Почти цял ден, добре, половината ден, след като си свърших работата на компютъра, имейлите, поръчките и всички неща, другата част от деня премина в рецепти, пазаруване, снимане и мога да заявя, че тези баунти бомбони са по-вкусни от оригинална, просто безумно вкусни и нямат захар. Ще споделя рецептата. Но просто исках да споделя радостта си от факта, че за пръв път успешно успях да темперирам шоколад. Така че съм изключително щастлива, че шоколада на стайна температура е твърд, хрупкав и е
засъхнал. Това е всъщност разликата. Ако шоколада не е темпериран, то той ще бъде лепкав, мек и ще оставя отпечатъци по пръстите ви, когато го пипнете. Това е термометъра ми, който си купих специално след курса за темпериран на шоколад. Кухнята е паднала бомба. Но просто няма как иначе. Това бяха три рецепти, като третата дори не е довършена и утре ще трябва да я довърша. Утре пък имам гости и трябва също да пазарувам и да готвя, да изчистя, да подредя масата и всички тези други неща. Днес напазарувах някои от нещата за напитките, за коктейлите, съответно това ще са и десертите за утре отчасти, но ще взема и нещо друго. Чарло, се вълнувам да го пробвам, но изглежда много красиво. Шоколада също е темпериран. Yes! Ето я хичката тук до мен. Много ме радва, просто като я погледна. Изключително красива. Да имаш истинска елха от дома е просто несравнимо. А сега седнах за малко и се отпуснах прекалено много, така че трябва да се стегна, да направя снимки на тази рецепта, да започна да разчиствам малко кухнята и да започна да готвя, защото вече е 7:30.